Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин организира пикник. Автор на текста Шарън Дженингс. Ако приказката ви харесва, останете до края, споделете с приятели и се абонирайте за канала. Франклин можеше да вързва връзките на обувките си сам. Можеше да закопчава копчетата си сам. Можеше да брои през 2. Можеше да изяде много мухички. Франклин обичаше мухички, но приятелите му не ги обичаха. Понякога това беше проблем. И ето какво се случи веднъж. Един ден Франклин и приятелите му играеха бейсбол. Най-после дойде ред на Франклин, но бобрачето каза: "Край, стана 12 часа, отивам да обядвам." "И аз," каза скунксът. И аз, завикаха останалите. "Нека мине и моят ред," помоли Франклин, но приятелите му бързаха. "Ама че късмет," ядоса се Франклин. Той се прибра вкъщи без настроение и хапна набързо. След това се върна на игрището в парка и зачака приятелите си. Чака. Докато ви чаках, измислих нещо," каза Франклин, когато всички се събраха. "Какво измисли?" попита мечето. "Утре ще обядваме тук. Искаш да си направим пикник?" "Да, аз ще донеса храната. Ще бъде интересно," зарадва се Зайко. На вечеря Франклин разказа за пикника. "Каква храна ще приготвиш?" попита мама Костенурка. "Сандвичи с мухички и корабийки с мухички." "Но дали приятелите ти обичат мухички?" попита баща му. "Не може да не обичат," отвърна Франклин. "Виж ти," замислиха се мама Костенурка и татко Костенурко. След вечеря Франклин направи корабийки с мухички. Той взе брашно, яйца и захар. Смеси ги с мухички, покрити с шоколад. Разточи тестото, изряза корабийки и ги изпече. Облиза се Костенурчето. "Всички ще харесат корабийките." "Сигурен ли си?" попита майка му. "Напълно," отвърна Франклин. Сутринта Франклин направи пресни сандвичи с мухички. Наряза един хляб с мухички. Отвори едно пакетче масло с мухички. Обра до последната капка черешовото сладко с мухички. Отново се облиза той. "Всички ще харесат моите сандвичи." "Сигурен ли си?" попита баща му. "Напълно," отвърна Франклин. Костенурчето извади хладилната кутия за пикник. Пакетира сандвичите и корабийките и ги подреди в кутията. Сипа в една кана сироп от мухички и го разреди с вода. Накрая си каза: "Ще стане чудесен пикник." Франклин и приятелите му играеха бейсбол цяла сутрин. Наближи обед. "Гладен съм," каза скунксът. "Умирам от глад," изръмжа мечето. "И аз," преглътна бобърчето. "И аз," оплака се Зайко. "Тогава нашият пикник ще започне сега," обяви Франклин. Мечето разтлана тревата от дяло. Бобърчето приготви чини и чаши. Зайко и скунксът донесаха хладилната кутия. Франклин извади храната. "Какво си ни приготвил, Франклин?" попита мечето. "Сандвичи с мухички, корабийки с мухички и сок с мухички," отвърна Франклин. "Ох," изохка скунксът. "Аз не обичам мухички," намръщи се Зайко. И аз," извикаха в един глас мечето и бобърчето. "Мухичките са много вкусни," увери ги Франклин. Той натрупа в чинията си много храна. Останалите го гледаха. Франклин отхапа голяма хапка от сандвича с мухички. Страхотно," каза той. Останалите се намръщиха. "Хайде, вземете си," подкани ги Франклин. "Поне опитайте." "Добре," съгласи се мечето. "Аз съм много гладен, ще опитам." И останалите бяха гладни. Всеки си взе сандвич. Всеки отхапа по една хапка. Всеки сдъвка хапката и преглътна. И всеки извика: "Пфу, гадост!" Тогава се зададе мама Костенурка. "Има ли гладни?" попита тя. "Нося ви пица." "Ура!" извикаха всички. "А има ли мухички в пицата?" попита бобърчето. "Няма," успокои го мама Костенурка. "Има само мравки."
Всички си взеха по 2 парчета. Всички, освен Франклин. Мравки ли? Извика той. Пфу, гадост!